Перфектната градина е лесна и често можеш да я видиш в YouTube. В реалния двор нещата изглеждат малко по-различно и реших да го заснема точно така, както е. С изпусната трева, с наклона, с малкия помощник и с кучето, което смята, че дворът е негов. Но освен забавното, реших да дам и някои съвети как да си улесниш живота. Ако си изпуснал тревата за 2 седмици, не я режи наведнъж. Използвай настройката за височина на косачката. Вземи само горната третина и се върни след 2 дни. Тревата се възстановява, не се стресира и резултатът е много по-добър. Ако имаш голям наклон като моя, не буташ. Остави я да работи сама. Но това само ако имаш самоходна косачка. Ако имаш тинейджър, който се чудиш как да помага, осигури му мощна косачка с голям кош, за да не се стресира прекалено много и да му е лесно. А за другите помощници в градината, ами за тях не се притеснявай, ако имаш косачка, в която е помислено за безопасността. А ако се оглежда за нова косачка, Штил в момента връща до 75 евро кешбек от избрани модели. Линкът е в коментарите.